Здравейте хора, аз съм Слави и това е честит 3 март, ден на освобождението на България от турско робство. Не мога повярвам, че вече за 15 година живея на този свят и чествам освобождението на моята велика страна България. Не ми гледайте инвентара, нали, също. Що? Така че да. Честит ден на освобождението на България. И да, аз ще ви оставя с химна на България сега. Така че му се радвайте. Но все пак да поговорим малко една история така на бързичко. Значи България е освободена от Русия. Руснаците са подписали Сан-Стефански мирен договор. България била на 3 морета заради този договор, но после България станала отново на едно море, защото, как да го кажем, Берлин, там те от Европейския съюз, или са, не знам как да се са отрязали доста от територията, нали, не са искали България да е толкова голяма, защото покрива важни морски пътища и като цяло тя има доста голям шанс да спечела войни и така нататък. И като цяло Сан-Стефански мирен договор доста отрязана. България е разделена на България и Източна Румелия. После Източна Румелия и Република България са се съединили. После са Първи и Втори световни войни. Като цяло доста е трудничко. Като цяло историята е някаква много странна. Македония остава под турско робство и така нататък. Вау, някаква Майнкрафт ми влиза на 30 фрейма. Както и да е. Това е историята, това е знамето ми в този свят, който вие вече сте съм с него клипа. Нали, за да информирам, че ще почна отново да играя този свят. Така че да. Благодаря, че гледахте и ви оставам с химна на България. И да. Мартенички, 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 да. Аре! Оставям с химна на България, майна!